Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате днес играем Minecraft и ще разгледаме един много як шейдер мод, комбиниран с Texture Pack. Виждате в момента една обикновена Minecraft, а след секунди това ще стане просто в един мега як край. Така хора, преди това искам обаче да се извиня, ако се чува един гаден звук от компютър ми, понеже започва адски много да се мъчи след като включа тези неща. Та започваме с Texture Pack-а, ето го, за момента виждате, не е нищо особено, просто си казвате де факто няма разлика, всичко обикновено. Но напротив, виждате и че има едни мънички детайлчета, които сега ще блеснат заедно, значи те върват ръка за ръка този Shader Pack с този Texture Pack, ако искате да се ги стеглите ще има линк в описанието. Време е да включиме Low Ultra тая простотия. Вуала! Просто Minecraft се превърна в една нова игра. И мисля така да започна да разглеждам различни комбинации с различни текстури и шейдери, което ще стане брутално. Погледнете само! Така, започваме с водата. Просто, вижте за каква красота говорим. Вижте, просто това е уникално. Вижте деталите. Просто ужас, това е много, много яко. Момент. О, да. Мисля, че изглежда фантастично. С този шейдер и текстур пак всичко се променя изведнъж. Освен това, лианата, както виждате, тя изостава под водата някакво. Водата има вълнички. Добре, много яко. Детайлите са брутални. Много яко, така. Освен това имаме вратички, които също изглеждат брутални. Иначе обикновени вратички изглеждат грознички някакви. Но между другото играта изключително много товари компа ми, както виждате върви ми с 240 FPS. Което е съвсем нормално. Това, дами и господа, е купче от от Redstone блокче просто. Забравих името. Тук имаме така портичка, това е кварц, това е диамант. Щях да кажа нагоре, това е не бе, ама това не е блокчейн. Долу имаме всички руди. Както виждате, всичко имаме. Тук имаме даже и лазурит. Лапис. Цвета. Диаманти. Обсидиан. Изглежда мега реален. Имаме библиотека, която далеч също изглежда много реална. И отблизо изглежда някаква 3D такава. Имаме Soul Sand. Имаме Netherrack. Тук имаме злато. Това е пистън блокче, което е някакво надрано. Това тук, дами и господа, е слайм блок, който изглежда някакъв стар такъв. Вижте, вижте просто детайлите. Просто вижте колко е яко някакво. Толкова е реално и отзад. Вижте как се размазва, виж хора. Просто това е брутално. Тук имаме крафтинг тейбъл, имаме и печка, която ако изложим нещо да гори, как ли ще изглежда, я да видим. Не съм тествал до сега. Така. Добре, ефектът не е кой знае колко як. Тук имаме бриксове, диаманти и това го видяхме. Имаме дърветата, други блокчета, кварц, това е гъба, която е мокра, спонч. Отново кварц. Вижте само земята, детайлите. А това, хора, е текстур пак, който е два пъти по-грозен от тоя, дето е ултрата, понеже ултрата струва пари и аз не исках да си дам парите за един текстур пак, просто защото знам, че ще го изтрия. И така, смятайте колко я ще бъде ултра текстур пака, но сигурно компа ми няма да мога да го подкарам. Това тук, ако се чурите от самото начало, какво е? Изглежда мега яко, нали? Това са стъклата. Цветните стъкла. Просто вижте, това е бялото. Вижте колко е яко. Хо-хо. Се размазва такова. Не. Брутално е. Нали, отблизо като се доближите изглежда някакво грозно. Но когато се отдалечите изглежда много, много яко. По този начин просто може да си боядисате навън гледката, например, да направите винаги да виждате в жълто всичко някакво. Може да си го направите мега яко. Отново водата, която е много готина. Така, яко като се потопим. Ууу, ла-ла! Ау, това е много готино. Ужас. Ева ти радостта. Яко така. Тук имаме илияни, които се клатушкат от вятъра, както виждате.
като естествено всеки шейдър пак. Така, момент само да скачат, видите. Хоп, ето така. Опа, виждате как се клацят. Мега яко. Друго какво имаме? Тук имаме лияни, тях ви ги показах. Еми, така, просто вижте селото. Има бая промяна от обикновената си Майнкрафтка. Освен това, да видим и лавата, защото я забравихме да я. Друго какво може да видим? Може да видим и огъня. Така. Освен огъня, има ли нещо, което може да видим още? Така. Да не забравим нещо. Това нещо... стъмва се. Да. Това сега би трябвало да работи прекрасно. Опа, направих скриншот без искам. Не, това пък... Да, това не може да се стреля. Ужас, добре. Момент сега. Да видим. Луната, вижте! добре, оправи се. Не, бъгва. Бъгва, луната някаква бъгава. Добре, все пак стъмни се, да видим огънят. Попали малко. Пак, чакайте. Хоп. Светината е много готина. Супер е. Я да видим лавата. Често казвам, очаквах повече от лавата. Не, че не е готина, но очаквах повече. Да, я, запали се. Така, rest in peace. Да видим друго има ли нещо, което да разгледаме. С електрата може да прелетим. Това е она простия да се слага тук. Няма разлика по нея. Нещо при селяните има ли някаква разлика, я. Не знам, но вижте само. Деталите по къща са адски готини. Изглежда се едно е 3D. И реално все едно блокчетата не са... Мега яка клетка. Нямам думи. Не знам, хора, просто всичко е невероятно. С един мод проникме цялата игра и тя заприлича на нещо съвсем различно. Така, да покажем сега и килимчетата. Е така, просто ще си избера рандом килимчета. Да ги напраскаме. Изглеждат като лего. Ама наистина, някакво готино лего такова. Аз съм избрал пред всичките. Все тая, да взем някои глави, да взем някое знаме. Е така, да видим дали има промяна по тях. Така, да взем това. Я да видим. Добре, по това няма промяна. О! Това се вижда отзад! Това е яко. По главите не, няма никаква промяна. Еми хора, това ще бъде за този клип. Мисля, че играта се промени изключително много, но за жалост с това няма да мога да снимам, защото наистина много натоварва компа ми и няма да бъде никак полезно и за самия комп и... Просто няма смисъл, защото и не знам дали в момента фейскама и говорът ми съвпадат заедно с картината, понеже когато включих OBS-а всичко започна да лагва. Но е така, мога да правя ревюта на такива шейдър пакове и текстчър пакове. Ако искате да гледате такива клипове, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте, че линкове към всичките ми социални мрежи има в описанието. Освен това, за всички, които не знаят, имам и фен продукти и линк към тях също в описанието, защото много хора питат и аз всеки път ще напомням така от време на време. Не всеки път, просто от време на време ще напомням за хората, които не знаят. Това ще бъде всичко от мен и бай-бай!